Сега ще ви разкажа повече за нашата услуга. В БОК България сме фокусирани върху това да направим продажбата на имота ви възможно най-изгодна и лесна за вас. Продавате имот в София. Ние не просто намираме купувачи, а помагаме да подобрите имота си, за да получите най-добра цена. Нашата услуга е уникална. Ние покриваме разходите за обновяване, без вие да плащате нищо допълнително. Възползвате се от модернизиран имот, който привлича вниманието на купувачите и се продава на значително по-висока цена. Много собственици се колебаят да инвестират в ремонти, когато продават. Затова ние им спестяваме тази грижа и влагаме наши средства в обновяването на имота им. И не само това, ние поемаме целият процес, за да може вашият имот да бъде по-атрактивен на пазара. Не става дума за мащабни ремонти, а за фокусирани подобрения, които увеличават стойността на имота и привличат интереса на купувачите. Целта ни е да направим имота ви конкурентоспособен на пазара и да ви осигурим сделката, която заслужавате. Всичко това се случва без допълнителни разходи за вас. Вие продавате, ние обновяваме и заедно постигаме най-добрата възможна сделка. Свържете се с нас още днес и разберете как може да ви помогнем да продадете вашият имот по-бързо и на по-висока цена.